какво става, хора? Аз съм Криси. Днеска ще пробваме новия вкус или по-скоро новите пуканки на Лава Бер. Така да ги отворим и да ги опитаме. Малко трудно се отварят. Не се отварят, брат. Добре, ще паузирам видеото, че ги отворя, че са много трудно се отварят. След 2 часа мъчене ги отворих. Нека да ги опитаме. Всъщност не са зле. Чак са хубави. Да. Значи като изядеш първата пуканка, в началото имаш вкусна за някъде половин секунда вкусна карамел, после идва на портокал и накрая е с манго. Много са хубави, хора, препоръчвам ви. Ами добре. Ай, чао, хора. Peace.